И така, здравейте, експита, аз съм Experience. И да, сега играем Like Your Teacher, най-хубавата игра на света. Както ще знаете. Не знам как се цъка, тази игра за първи път я цъкам. Както виждате онлайн е. В момента мисля, че изрежа екрана, но не се знае. И да, има фейскам. Така. Тук само набия нещо, да, идеално. И да, сега ще разцъкаме. Да видим тази игра. Тук в момента сме наказани и трябва да открием 10 начина, по който да унищожим ето този приятел. Стелбот. Я да видим. О! Малко му е, бе. Тук ли ще ми пишеш ти, бе? Ти, бе! И да, сега ще тръгваме. Next. Ско можем да пребием този чичко. Проказ мухи. Вай, представя си какъв ще е тъмнел на тази игра. Какъв тъмнел ще направя, де? Скачай! А как му е? Как го изправя? Сега ще тръгне естествено. Да, значи сега както виждате, това ще ви разкажа една история, нали? Бях се дърпал с един съученик, нали? И моят учител взе, че ми се скара и не ме наказа там да отида да се поговорим. И как се говорим, изведнъж взех стола. И... да, разбирате ме. Дай пак. Айде, лаптопа отиди. Пак. И да, не е довършил го. Смятам да са възрастово ограничение на този клип. Все пак не е много за деца. Откъде на къде? Защо има такова нещо в стаята, подявалите? Пръскай! Още мърдаше, бе. Така, тук видях една бухалка заднах. Това, каничка. Защо падна, бе? Вай как се престори? Да, не, заслужава го. Двойка за срока. Наказание. Да, умъртвиха го. И сега ще се тръгва. Още 5. С чантата не съм пробвал, мисля, че. Подарък! Ей! Разбирайте го с нея, благодаря за двойката. Надявам се ви хареса, нали? Само сте подпалите, естествено. Да. Днес новия ви дезодорант, нали? Може да подпали училището. Ако може... Ножичка, нали? Вратовръзката. Държайте го с нея, за съжалявам за вратовръзката. Също знаеш кой не съжалявам. Вай. Това пробвах ли? Не, явно. Ох. Сръбчето. То пък как му се оставят такива смъртоносни оръжия в стаята на ученици, ба? Не. Че пак ако се изненадите, ти може да трепи учителя си.
то нищо не остава. Също теб села. О, дожива. Не заслужава. Малко му е. Така. Нали, ще направя поредица тук на игрите в box10.com. Ще снимам на Lucky Your Boss. Там прибийте гаджето си, крадеца и разни така. И да, последното нещо, с което ще имам Мартин, този хубав учител, е... с химикалката. Къде ще му заби? Дай, още веднъж. Колкото двойки ми е писал, толкова ще го ръгам, Още едно. Така. Толкова двойки стигат. Да им пише все пак толкова много двойки, още трябва да ръгам. И да, няма повече. Нали само какво ще стане. Това е. Оттрепа си учителя и после да спя в час. И да, ето така само това да видите. Дето го пуснах в началото. И да, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако искате още клипа с фейскам, напишете в коментарите. Странно ме е да говоря пред камера. И да, това беше всичко от мен. Чао. Аз бях Experience Place.